Албена Денкова е голямата сензация в последното издание на най-известното руско телевизионно реалити «Ледников период». Заедно със своя партньор, нашумелият руски актьор Пьотър Кислов, те печелят максималният бал от 12 точки. Треньор на звездната двойка е Иля Авербух, който подава ръка на Албена и Максим през последните години. Албена и Пьотър имат всички шансове да спечелят най-известното руско реалити. Аз съм много доволна от това, което показвам, от това как се чувствам на леда тази година. За мен е много различно и много интересно. Партньора ми в проекта тази година е може би най-добрия, който ми се е падал до сега в този телевизионен формат. С добри физически данни и усет към леда, което е много важно, защото всичките партньори, всичките звезди, така наречени, които са или артисти, или музиканти, или някакви популярни личности в Русия, обикновено не са се занимавали никога с фигурно парзалене и имат един месец или месец и половина, в който да усвоят основните неща в парзаленето с кънки и да се яват пред зрители. Успехът на Денкова и Кислов на телевизионният екран поради известни спекулации в медиите за техните отношения. Смятам, че като цяло нашето успешно партньорство се дължи на това, че чисто като музикален вкус, като усещане, може би, за не само за хореография, ами като пресъздаване на определени образи, имаме много близки разбирания и това ни помага да сме по-добри партньори на леда. Най-голямото признание за таланта на Албена и невероятното й представяне в последното издание на «Ледников период» дойде от звездата на руската естрада Филип Киркоров, който е член на журито. Наистина за мен беше много емоционално и много вълнуващо по този начин да реагира Филип Киркоров, защото в Русия той е огромна звезда, просто с космически мащаби. И когато разбра, че аз съм от България, наистина много емоционално поиска разрешение да говори с мен на български и целият диалог между нас беше на български, въпреки че сме в руски прайм-тайм ефир по Първи канал. Може по-български, а? Конечно. Албена, аз съм възхитен съм от вашето творчество. Албена, ты была восхитительна в этом творчестве. Аз се гордея, че имам такава сънародничка и просто аз изправна овация, да. Он говорит, я тебе привез из Болгарии варенье, маринованные огурчики, ну и низкий поклон тебе стоя. Мы все восхитенца. Мы все тут восхитенца. Още малко кебабчета, шопска салата и пилишка. Салат шопски. Бях много развълнувана, защото наистина, когато чувам суперлативи за това, за моето представяне, за начина по който изразявам нещата на леда, за моята работа, това е много важно. В крайна сметка, ние вече сме не толкова спортисти, колкото може би артисти, и когато някой се вълнува и съпреживява това, което ти показваш на леда, е много важно и много приятно. Много приятно. Това ти дава стимул да работиш и да се стараеш още повече. Какво ти каза Максим след така наистина емоционалната реч на български на Филип за твоето изпълнение и за твоето присъствие изобщо? Максим е много щастлив и дори в началото на проекта той настояваше пред Иля да пробвам с Пьотър да се парзалям, защото смяташе, че имам потенциал, който не съм разгърнала именно в този телевизионен формат, така че до известна степен и негова е заслугата аз да съм в двойка именно с този партньор. Ревнува ли Максим Албена за успеха и в последното издание на «Ледников период»? Що се отнася до ревността, не знам, не ми е показвал да ревнува. Смятам, че си имаме доверие, но си помагаме взаимно, въпреки че сме до известна степен конкуренти на леда в момента.
Във всички издания на Ледников период Максим винаги е имал ефектни партньорки, с които е печелял любовта на публиката. Ревнува ли го Албена от тях? Смятам, че на него изключително много му върви в избора на партньорки. Всяка е коя от коя по-добра, много популярни, много артистични и с много потенциал момичета. Не случайно, пак казвам, че толкова години печели приз за зрителски симпатии. Не мога да кажа, че съм ревнувала. Не. Успехът на Албена и Максим през последните години в най-известното руско реалити поражда спекулации относно техните отношения с партньорите им на леда. Това е нормално. Смятам, че заради това са медиите, за да дигат шум и да правят нещо, да припудрят нещата и да ги правят интересни за зрителите. Ако няма такава емоция, може би няма да бъде толкова интересен формата. Ако Албена и Пьотър победят, Денкова ще бъде първата чужденка, спечелила най-известното руско телевизионно реалити. Възможно ли е това да се случи? Не мога да кажа, че съм любимка на журито, защото първо аз съм чужденка в Русия. Няма как, поне така си мисля, така усещам нещата, че няма как те да предпочитат някой чужденец. Може би и тук би било по същия начин, при положение, че има толкова много руски звезди. Но тази година като че ли повече обърнаха внимание на нещата, които показвам на леда. И повече хора започнаха да харесват, да оценяват моя стил на парзаляне, защото малко или много ние сме състезатели, всичките професионалисти, които сме там, сме състезатели с изграден облик на леда. Албена Денкова и Максим Ставийски постигат нечувани за българския спорт успехи на леда. В страната само с една целогодишно работеща зимна парзалка двамата стават двукратни световни шампиони. Къде се чувства по-добре на леда Албена? Като спортист или като артист в шоу-програми? Ако интервюто беше преди няколко години, със сигурност щях да кажа, че спорта. И със сигурност спорта за мен беше изключително огромно поле за изява и място, където се чувствах най-добре. Дали е заради адреналина, дали е заради публиката, дали е заради това желание да побеждаваш непрекъснато. Не мога да кажа, но винаги съм се чувствала най-добре на леда на състезания. Въпреки вълнението, което неминуемо присъства на големите състезания. Но може би няколко години след като се отказахме от големия спорт, започнах да получавам удоволствие и от участието в шоу-програми. По-скоро с Максим, разбира се, защото там ни се даваше много голяма свобода. Нямаше ги ограниченията от към правилата, които да ти казват това може, това не може. Тази музика да, тази не, този образ да, този не. Максим, между другото, от 5 сезона, примерно, които участвал в този телевизионен формат, 4 години печели приз за зрителски симпатии. Което за мен е една изключително висока оценка. Това е приз, който може би е по-важен дори от първото място на журито, защото неминуемо, както всеки един телевизионен формат или всяко едно състезание, има някои субективни фактори, които влияят върху резултата. Що да твориш? Я одна виновата, что у нас ничего не получается. Горещата новина от Москва е, че Максим Ставийски дебютира в киното. Не само, че имаше малка роля, той наистина много отдавна мечтаеше за това нещо, но и той е изцяло консултант на целия филм, който е свързан с фигурното парзаляне, и целият екип режисьорски, който снима филма, разчиташе изключително много на Максим. Именно това беше причината почти цяло лято той да прекара в Москва, заедно с целия екип, контролирайки буквално всяка стъпка. Би ли се снимала във филм? Нека първо някой да ме покани, тогава ще реша.
Но аз подхождам много сериозно, може би даже на моменти прекалено сериозно към всичко, не само, към всичко, абсолютно всичко. И за да се снимам, трябва да съм убедена, че ще мога да се справя, да съм подплатила това си желание с много работа, с много знания, които съответно трябва да съм натрупала, за да се чувствам комфортно. Предстои зимната олимпиада в Сочи през февруари. Какви са прогнозите на Албена Денкова за български медал? Александра Жекова. Но много е сложно. Зимните спортове са изключително сложни, изключително скъпи и с, може би, не толкова много традиции в България. И е много сложно да имаме добър резултат на зимната олимпиада. На 8 февруари Албена и Максим ще участват в грандиозното шоу по откриването на зимната олимпиада в Сочи. Какво да очакваме? Все още това е забулено в някаква тайна и мистерия. Надявам се след Нова година, когато приключи телевизионния проект и още няколко други проекта, които имат Илия, наистина да се концентрираме и върху това събитие, защото то е много важно и е много интересно. И за нас ще бъде изключително интересно да сме част от откриването. Всички състезатели сме били поне по няколко пъти участници в Олимпиада и когато си малко в страни вече или участваш по друга форма, е много интересно и много емоционално. Как майчинството промени Албена Денкова? Това, че станах майка, по някакъв начин отключи в мене съвсем различни качества и съвсем различно виждане и разбиране за нещата около мене и съвсем по различен начин вече изразявам себе си, дори и на леда. И щастлива съм много, разбира се, от този факт. Старая се да прекарвам максимално много време с Дани, защото за мен това е най-важното. Смятам, че нищо не може да замени общуването с детето от най-ранна възраст, независимо дали то разбира това или не разбира. Не е нужно да чакаш да стане в по-зряла възраст, за да започнеш да общуваш с него или да му отделяш време. За мен всеки един момент е много важен, защото толкова бързо минава времето и той се променя не с дни, а с часове.